И здравейте хора, това съм аз Митко и това е влог как си пише домашните. Ето ги, малко съм съгласен. И да, нека да започнем към таймлапса. И хора, най-накрая свърших това скапано домашно. Сега е 5 часа. Даже не се чудите, не е в 12 часа форма, честно да ви кажа, аз не знам. Но ето, 5:40. Да. Супер гуд. И да. Това беше за домашното. Между другото, ако ви е интересно, това, което ми беше сега на фон, това се казва Virtual Cottage. Добре, не е Cottage. Това, че е английското ми четене не го бива. Това не означава, че е така. Това не означава, че е лошо. Ето го, качено от Steam. И да, това е. Окей. Аре сега от мене. Чао!